Айди, Марче, чао. Пиши утре 2 стека кремвирши, да не забравиш да ми донесеш сутринта. Айди, чао. Оле, пак тая продавачка. Здравейте! Кажете! Аз за едно сладоледче дойдох. О колко часа ми идиш? 7:30 е в момента. 7:30 било. Не видиш ли, че бия ключа и ще се заминавам? Пише, че затваряте в 8. Къде пише 8 ще затварям, бе? Къде пише 8, бе? 7:30 бия ключа и хич не ме интере, бе. Аз вече съм измила, нали? Трябва да си оправя стоката, нали? Трябва да оправя оборота. Ема... Ще се научите да идвате, когато трябва да идвате. Не ми плаща достатъчно да стоя тук до 8. Кръга ми да те нема. Тък му съм измила аз. Ода. Няма да ходиш да ми шляпаш с мизерните си обувки, падавара след теб да чиста. Нема как да стане. Ама пише отворено и. Къде пише отворено, бе? Къде пише отворено? Сега ко пише? Затворено и. Айде да те нема. Винаги тая улучвам, бе. Ужас. Ко гледаш? Айди!